Здравейте! Добре дошли на първото ни събитие за 2014 година, Сдружение право и технологии. Повечето от вас са за първ път на наше събиране, на наша сбирка. Затова бих се представил, аз съм Стоян Дренски, вице-президент и съосновател на Сдружението. Тук сме с господин Китанов, който е... Всъщност, на първата сбирка, мислим да протече последния начин. Първо ще има две кратки презентации по темите, които бяха разпространени, които дойдоха всъщност като интерес от вас. Първата е за правните аспекти на торрент тракерите, а втората е за digital signature и рисковете, които крият в последно време кражбите на фирмите с digital signature. Така че можем да... След това, след като приключат презентациите, по всяко време може да задавате въпроси, може да ни прекъсвате, идеята е да дискутираме всичко, което е интересно за вас. След като приключат двете презентации, ще има бързо представяне, т.е. всеки от нас ще може да се представи с няколко думи за новите хора, които ние не познаваме и които не познават нас. След което вече преминаваме към свободна програма, има хапки, има вино, както виждате, безалкохолно, можете да комуникирате, да обменяте контакти с който ви е интересен, както и да давате теми за следващото събитие. Нали? Някои само встъпителни думи от мен. Много благодаря на всички вас, които сте тук. Много се радвам, че сме заедно. Защото ние правим едно събитие, което смятаме, че е уникално, защото това е една синергия на знанието, уменията, опита на всеки от нас и много благодаря, че сте тук. Виждам много така изтъкнати колеги, хора с много голям опит в технологичния бизнес, в правото, в технологиите. И вярвам, че всеки ще допринесе с дискусия, с принос в това наше събиране. Чувствате се съвсем свободно. Идеята е да общуваме свободно, така че да е полезно и приятно за всеки от нас. Приканваме ви към активно участие след презентациите, както по време на презентациите. Ако имате нещо, което ви е интересно или важно или съществено, може да дадете знак, за да го обсъдим и да има максимална полза за всеки от нас. По реда на представянето на днес, мисля, че първата презентация е обявена за господин Стоян Дренски, който ще представи технологичните аспекти на топ тракерите и системите за peer-to-peer обмяна файла. Значи аз съм тук съвсем накратко, за да представя каква е технологичната страна на торрент тракерите, както и кратка историческа справка, как се развива файлшеринг през годините и така речената обмяна на файлове. След което господин Китанов ще представи правните аспекти. Всъщност, накратко историята на файлшеринга и на обмяната на файлове започва още през 70-те, когато е изобретена първата магнитна медия, както преносима, така и статична. Като това е 8-инчовата флопи дискета, която всички, или може би по-възрастните от нас, си спомнят, която е изобретена 71-та година от IBM, David Noble. През 77-та година е изобретен първият модем, така наречения Хикс модем, който позволява бинарен трансфер на данни между две точки. Т.е. това все още не е глобална мрежа. През 79-та година стават известни USNET. С USNET стават известни TomTransport и Gmailis, които правят следния проект, който е доста иновативен за годините си. Между двата университета на North Carolina и Duke University, които свързват помежду си обмен на информация на бинарни данни с цел дискусии по теми, които са интересни за студентите и обмен на файлове между тях. След това през 80-те години се ускорява леко темпа на развитие на тази идея. 81-та година се развива бинарния протокол за трансфер на бинарни данни, така речения Керлик, който все пак използва Телнет. Комуникациите. 84-та се развиват и други протоколи, като FidoNet и DDS протокола, който е така наречения до IP базиран ера. След това вече се появяват IP базираните протоколи. През 85-та година се появява FTP, или както ние го знаем, това е трансфер протокола, който е стандартизиран по-късно. 88-та година се появява на всички, или може би на по-възрастните от нас, познатата Internet Relay Chat система или IRC, която е изобретена от Жарко Ойкаринен и позволява за първ път директен client-to-client обмен на данни.
По-късно през 90-те години това нещо започва да се развива доста по-мащабно и в различни точки на света. Като всъщност през 90-та година за първ път е представена идеята за World Wide мрежа, от предложена, така да се каже, формално от Тим Бернърс-Ли и Робърт Кагьо. 91-та година след това се появява NP3 стандарта, който по-късно е стандартизиран, е прият като стандарт за ISO и IEC. След което виждате се появяват други стандарти и протоколи. През 97-та интересното е Winamp, който е първият аудиоплеер, който работи с такъв, с така наречения NP3 стандарт и който реално го популяризира. И тогава става вече масово обмена на файлове в този формат. 97-та година се появяват и сайтове като mp3.com, които за кратко стават може би най-посещаемите места в интернет, с достигане на 4 милиона юзери в пиковите моменти, където могат да се даунлоуднат аудиофайлове в този формат. През 98-та година се появяват вече Audio Galaxy на Майкъл Мерхей и други FTP Search Engine, които предлагат като Napster, които предлагат вече по-богата база данни от такива файлове. Всъщност специалистите казват, че до 2000-та година тази технологии са били повече на идейна база, на идейна основа, след което последните 15 години вече те започват наистина да се развиват с най-модерните технологии. Като през 2000-та се сменя и едно от основните неща. FTP-то се заменя с UDP поради многото актове и, как да кажем, и съдебни дела, които започват срещу доставчиците на FTP torrent tracking. Също така се появяват Gnutella, Kazaa, Morpheus, BitTorrent, Emule, които по-късно стават и Donkey, както може би много от вас знаят. Започват да се появяват вече и легални търговски сайтове и апликации като iTunes на Apple, които започват да търгуват с този вид обмен на данни, които изключително и само продават файлове по този трансферен начин. Както се появява и Pirate Bay, както всички знаете, които по-късно се превръщат в най-посещавания торрент тракер, торрент сайт. През 2006 година се изобретява едно друго нещо, Rapid Sherman Click Hostinger, който се предлага от Кристиан Шмидт, който претендира, че съхранява над 10 петабайта аплоднати данни онлайн, което може да си представите какъв огромен мащаб. Като там хитрото е, че той улеснява цялата процедура, като предлага хостинг на всеки един потребител, който на момента иска да се логне и да свали някакви файлове или да качи такива. Както виждате, адаптирането на UDP протокола, който заменя TCP протокола след многото дела. И характерно вече за последните 10 години е, че наистина започват масирани атаки и повечето от тези сайтове биват преследвани в различни точки на света и биват стопирани поне за известно време или променят собствеността си. Така, как функционира така наречения peer-to-peer file sharing и всъщност какво означава той? В peer-to-peer или P2P file sharing вие използвате софтуерна апликация вместо вашия web browser, за да локирате компютри във всички точки на света, на които се намира файла, който ви трябва на вас. Всъщност, тъй като те не са сървъри, а са обикновени компютри също като вашия, те се наричат peer-и. След като пуснете peer-to-peer file sharing софтуера, например Gnutella, на вашия компютър и изпращате request за файла, който искате да свалите. За да се намери този файл, софтуера пуска едно query или така нареченото търсене в базата данни от други компютри, които са вързани към него в този момент, за да провери къде се намира той. След като този софтуер намери компютър, на който вашия файл е разположен, или така да го кажем в общия случай на хард драйва на този компютър, има разположен вашия файл, започва даунлоуда. Тоест, вие започвате да дърпате от този директен компютър и затова това нещо се нарича peer-to-peer. Свързва се единия peer, единия компютър с другия peer.
Също така има юзери, естествено, които използват, така да го кажем, в кавички неблагодарно системата. Те дърпат даден файл, след което го стопират от шерване, т.е. те не го качват вече. Или, да кажем, го изтриват веднага, нали, с цел да не качват никаква информация. Това е, за това нещо се е появило в жаргона, така наречения личинг. Те се казват личинг, т.е. тези, които uploadват файлове, се наричат сидъри. Те сидват, а тези, които само свалят и не качват нищо, се наричат личинг. Peer-to-peer системата позволява това нещо и, нали, не е измислила някакъв начин да го наказвам от самото начало. Други юзери, които използват файл-шеринг софтуер, могат да получат файлове, които се намират на вашия компютър, на хард драйва. Нали, това е един от принципите и същевременно е един от рисковете да се ползват това нещо. Както виждате отдолу на тази графика, не знам дали се вижда много добре или трябва да го увелича малко. Всъщност, вие се намирате в един компютър, който се намира най-долу, нали, на последната редичка на тази прилична пирамида, в която, както виждате, са между 8 и 10 000 компютъра, да кажем, за даден файл от даден момент на денонощието, при което вие, ако следите червената стрелка, вие изпращате запитване за даден файл. Търсите го къде се намира. Тоест, това запитване отива до първоизточника, до така наречения торрент тракър, тази софтуерна програма, която има информация къде се намира. Тя започва да търси обратно, както виждате, сините стрелки по всички компютри, които в този момент са вързани към нея, и добива информация къде го има. След което вие започвате да теглите зелените стрелки от всеки един от тези компютри, части от файла. Сега, това е така наречения P2P файл шеринг, който по-късно се развива вече в BitTorrent шеринга, където системата е малко по-различна и по-оптимизирана. Всъщност, какви са подобренията? BitTorrent е протокол, е по-модерен протокол, който позволява част от тази информация, която се намира на софтуерния сървър, да бъде разтоварена от там. Тоест, използва се по-оптимизиран процес на peer-to-peering. Друга от разликите е, че той използва така наречения принцип deep for tap. Това означава, че за да получите някакви файлове, вие трябва и да uploadвате файлове. Тоест, тук вече се въвежда принципа, нали, до някъде на капкавичка, да кажем, на наказване на хората, които са личери, които не качват нищо, само свалят. И колкото повече качвате вие, нали, в тази система, толкова по-бърза и връзката ви заспада. Така, това е в кавички, нали, един бонус. Той е измислен от господин Брам Коен. Споменахме, че скоростта ви се увеличава, колкото повече файлове свалите. И накрая, за да се използва по-добре, след как връзката, която имате, нали, както и наличната въобще глобална мрежа, самите файлове вече се разделят на по-малки части и в момент, в който вие теглите един файл, вие го теглите част по част от много различни юзери. Тоест, не е нужно да изтеглите един цял файл от даден юзер, който е само peer-to-peer, а може да го изтеглите от 10, 20, 30 или 10 000 юзери едновременно. В общи линии това е принципа на BitTorrent. Какви са рисковете? Естествено, с тези файлове така последните 5-6 години става особено популярно да се качват и всякакви видове malicious софтуер, вируси, троянски коне, черви, които вие не можете да блокирате или съответно вашата антивирусна система не е настроена да блокира или не е добре апдейтната. Друг риск, който потенциален има за вас, когато вие сваляте и ползвате този софтуер, е да вашето IP да бъде тракнато, т.е. да бъде проследено, да бъде записано и да бъде използвано после с някакви други корисни цели. И естествено, не на последно място, нарушаването на копирайтинг и на авторските права. Тъй като вие знаете Холивуд и всички музикални продуценти, които, нали, плащат милиони и инвестират в произвеждането на даден продукт, в крайна сметка, той след това бива разпространяван, нали, без да се спазват техните авторски права и без те да печелят ни стотинка. Т.е. вие рискувате по този начин да нарушите нечии авторски права и да се превърнете в подсъдими. В общи линии това е, което исках да ви кажа. Съжалявам, ако съм ви отекчил. Някакви въпроси?
вече в детали може да се представят нещата по-подробно. Аз имам един въпрос във връзка с аплодването в BitTorrent програмите. Какъв принцип, като количество ми се измерва с отношението в файлови или мегабайти, които са аплоднати към отношението download или в някакъв друг, друг принцип? Един от факторите, които те мерят, е така нареченият upload-download ratio, т.е. съотношението между upload и download, и на базата на това те ни отпускат максимален капацитет, бързина на свалене. Т.е. те следят съотношението между това, което вие сте свалил и което сте качил. Естествено, има някакъв минимум, под който не могат да ви забавят скоростта повече, защото нали, за вас това ще стане неизползване. Както и някакъв максимум, съответно, който е ограничен от вашата персонална мрежа, там където вие се намирате, нали, над, не може да надскочите този капацитет на download, нали, все пак всичко това е ограничено от вашата мрежа, на място, където се намирате. Аз съм аплоуда, трябва ли да се подаде някаква специална команда или той ще следва автоматично там е включен компютър и програма? Няма специални команди, това е един от софтуера, който вие ползвате. Като при BitTorrent, нали, това е разликата, това е всъщност по-ново, отколкото Sharing, че там вие дори няма нужда да upload-ват. Вие го просто поставяте файла, който искате да споделите с общността в на определено място на вашия компютър, което е предназначено за този sharing и той вече става достъпен към всички други, които са в момента включени в софтуера. Реално вие си спестявате upload-ването. Вие upload-вате само единствено информация, че това нещо се намира на вашия компютър и някой друг може да го намери. Това специално част на. Това определено са директори на хард драйва, които вие задавате или са по дефолт зададени в съответния софтуер. Значи си става все пак автоматично без него. Да, освен ако вие навлезете в настройките и не ги промените, или пък не забравите, или пък дори при по-новите ни на софтуер е единствено track and drop, просто track and drop е файловете от една категория в друга, така ще да не бъдат черни. Или пък може да ги паузирате или стопирате. Защо? Точно така. Реално upload-а е ефективен, нали? Upload-а е в кавички случай, защото вие не качвате нищо на някакъв сървър. Вие просто отваряте, така да кажем, този файл на вашия компютър, така че той да бъде достъпен или части от него да бъде достъпен. Извинете, във връзка с това, което казахте за свалянето на части от въпросното произведение, което е печено на съответен файл. Тези части могат ли да бъдат плейвани самостоятелно, ако бъде установено откъде се свалят? Тези части обикновено не могат да бъдат. Значи, тук е въпрос на кодиране, е въпрос на софтуера, с който работите, как точно разделя файла на такива подчасти, но в общия случай не, те не могат да бъдат плейвани по-отделно самостоятелно. Има насичане, например, губи се картина, т.е. на вас ви трябва цялата съвкупност от файлове, за да може да пропуснете това нещо. Въпросът е, ако се установи от кой компютър идва този файл, тази част от произведение, тя може ли да бъде използвана? Може ли да бъде използвана, може ли да си я плейваш спокойно и тя да върви самостоятелно, да гледаш, например, част от филм. Ще върви ли или няма да върви? В общия случай няма да върви. Но в случай, че вие сте заредил в кеша информация за целия филм и продължавате да го сваляте в момента, в който го пускате, е възможно някакъв рефрен от него, някаква част от него да тръгне. Като естествено това е свързано и с вече и с правните аспекти. Би правните страни, предполагам, че за това ще дадам въпроса, където може колегата може повече и светлина да тръгне. Благодаря му Стоян Драски за доволен. Сега ще продължа с правната част. Тук моята функция ще бъде повече насочена към колегите юристи, а също и към колегите инженери. Ще опитам накратко да представя правните аспекти на тази система, която много от нас ползваме, BitTorrent и свалянето на филми, музика и други произведения. С изследователска цел. Да, с изследователска цел. Защото действително това е тук сакралната фраза, която, така съгласно българските закони,
ползваме чужди произведения. Ще започна така с малко въведение в световен план и международната практика. Разделено изложението от някои части, ще бъде така максимално стегнат и компактен. Ще разгледам и правна регламентация в България, както и някои международни актове, които регламентират тази дейност. Ще започна с така международен план и развитието на тази система, на торент свалянето на файлове и съответно споделяне на информация. В Швеция един от първите примери, който, или тук съм цитирал Испания, в Испания има специален закон, който ограничава използването на файлове, чрез система за споделяне на файлове. Има възможност за блокиране на торент сървъри и торент сайтове. Очакваме се, че тази нормативна уредба ще подпомогне много местната индустрия, киноиндустрията, местните изпълнители да се защитят техните права и да получават по-големи приходи. Като се счита, че Испания е една от страните с много висок процент на пиратство в интелектуалната собственост. Друг интересен пример за мен беше Швеция. Швеция също е една от страните, където торент споделят на файлове с първите. Там една от фирмите Пират Бей, както се фирма Стоян Дренски, беше така направила през 2003 година много силно стартиране на тази система за споделяне на файлове, но започнаха съдебни процеси. Впоследствие в Швеция те бяха осъдени и съответно бяха така, сайта беше спрян. Впоследствие също така съм цитирал Франция като друга държава, в която споделянето на файлове чрез торент системи е незаконно. Там също се предприемат мерки и се ограничава ползването им. А за Германия, как мога да ви споделя интересен пример, през юли 2013 година е приет специален закон, който ограничава споделянето на файлове. И от този момент това даде възможност за много предприемчиви адвокати да навлязат в сферата на интелектуалната собственост с изпращане на специални съобщения за извънсъдебно уреждане на отношения с потребители, които незаконно ползват информация. Тук съм цитирал един случай с студентка от Канада, която учи в Берлин. И съответно при нейното посещение в Берлин получава уведомление, че дължи на голяма компания обезщетение за ползване на софтуер на интелектуална собственост в размер на 1200 евро. Очудването е, че тя казва, не съм го свалил аз, но всъщност компанията използва IT фирми, които с проследяващ софтуер са установили, че от даден торент сървър информацията е протекла към съответен IP адрес. IP адрес е всяко наше устройство, компютър, лаптоп, телефон, т.е. локализира се устройството и чрез съответния доставчик на интернет услуга, Vodafone, Deutsche Telekom или съответния провайдер, се установява физическото място, т.е. административния адрес и лицето. В Германия, съгласно този закон, провайдерите са длъжни да предоставят така информация, т.е. те са длъжни да се действат, за да се установи това нарушение. И предприемчивите адвокати, обичайната им практика е, че изпращат едно съобщение на лица, които са установили, че имат голям трафик на информация, т.е. много сваляния, и им казват, уважаеми господин и госпожо, вие сте установени, че сте нарушител, дължите едно обезщетение от 1000 или 2000 или повече хиляди евро за нарушение на чужда интелектуална собственост. В случая с Катрин, този случай се развил, че тя не е знаела немски език, не е си преводач, пледирала, че не е виновна или съответно не тя е свалила файловете, но в теорията на интелектуалната собственост на торента се смята, че независимо, че не тя е свалила файла, самия факт, че той вече на нейния компютър и съответно в нейната торент система за споделяне, тя извършва ново деяние, като дава възможност на много нови лица да имат достъп и да ползват тази информация, която е нелегална. И в този случай адвокатите са стигнали до извънсъдебно споразумение, като са намалили на половина сумата от 1200 евро на 600 евро. И така моя информация, че в Германия сега това е голям хит, да се търсят хора, които са си сваляли така по-голем трафик като информация и да бъдат приканвани към извънсъдебни споразумения. Практиката показва, че когато това стигне в съда, обикновено съда намалява искането за обезщетение, вече не е 1000, обикновено съдебната практика в Германия казва ориентировъчно около 150 евро на всяко съответно нарушение, но така в практически план, когато свалените файлове са повече, нарушението се увеличава и съответно размера на глобата. Ето това е описание вече в международна практика за случая, за който ви разказах. Да, студентката, която е свалила музика, която е излъчена по Orange Channel,
бумарен и на Франк Оушен, това е конкретен случай, който ви разказвам и съответно защитата, която е предприема, успява да минимизира глобата, която си предложили от 1200 на 600 евро. Като тези документи, които адвокатите предлагат, са така наречените cease and desist, т.е. преустановете и възстановете. Съответно, възстановете щетите, които са нанесени. Как се откриват нарушителите, които са написали тази система и тази възможност на коопериране между правни фирми и технологични фирми, както така, следователите или частните детективи си използват фирми, които имат проследяващ софтуер и с негова помощ се установяват точно тези големи потоци от трафик на информация, която е нелегално създадена. Каква е правната регламентация на интелектуалната собственост в интернет в България? Имаме някакви нормативни акта, които доста така повърхностно и общо регламентират материята. Първият е Закон за авторското право и сродните му права. В член 24 на Закон за авторското право се регламентира свободното ползване на произведение без заплащане на възнаграждение на автора. Тук се цитират някакви хипотези, които са в използване за на пасажи, на откъси от произведението, за лични цели, некомерциални цели, като важно да се обърне внимание на линия 2, която казва, че това свободно ползване не се отнася до компютърните програми. Тоест, когато се ползва компютърна програма, каквито са торент тракерите, това свободно ползване не се счита, че е закон. Съответно, в същия закон право и свободните му права, има правна регламентация на компютърните програми, те са само в два члена. Член 70 и 71, в които най-общо се казва, че лицето, което е законно придобило право да ползва определен софтуер, може свободно да зарежда програмата, да използва по предназначение, да използва съгласно функционалните особености, като тук нищо не се говори за съдържанието. Така че съдържанието вече е тема, която не е покрита от нашия закон за авторско право и свободните права. Тук може би ще премина малко повече, казва следващия закон, наказателния кодекс, който вече дефинира, що е то престъпление и наказанията, които се предвиждат за него. Това е член 172А от наказателния кодекс, който предвижда, че всеки, който записва, възпроизвежда, разпространява, излъчва или предава чужд обект на авторското право или сродно право, без съгласието на неговия автор или на носителя на авторското право, се наказва с глоба до 5000 лева. Тук съществува също така и тезата, че когато едно произведение е качено чрез система за споделяне на торент право на съответния компютър, то това също е допълнително нарушение, защото веднъж е свалена информация, която е без авторски права, и втори път ново нарушение е факта, че се дава достъп на неограничен кръг лица чрез системата за споделяне на право да имат достъп до този ресурс. И съм цитирал един доклад, който 2007 година на Международния алианс за интелектуална собственост. В него са определени приоритетите за противодействие на посегателството в интелектуалната собственост на България. Тук в моя опит с нарушение на интелектуална собственост показва, че органът, който в България се занимава с това, е главна дирекция за борба с организираната престъпност. Полицейските управления нямат функция по тези престъпления. Също така установих, че в много от случаите нарушителите използват сървъри, които са екстериториални, извън територията на България. Така че дори да бъде установено откъде е произтича нарушението, когато сървър е изнесен в Китай или в ЮАР или друга държава, с които нямаме спогодба за правна помощ, няма какво да се направи, макар и да е наказателно престъпление към Българския наказателен кодекс. Дори ето наскоро четох статия, че Замунда все още се водят дела срещу собственика на Замунда и съответно управителя му, и които все още не са приключили точно поради тази сива зона на българското законодателство, която не е регламентирала тази материя. И тук може би е важно да се отбележи, че технологиите се развиват много по-бързо, отколкото правото. Правото в България, всички виждаме, че доста бавно се създава, законодателният процес не е най-бързия. Експертите, които участват в готвянето на закони, много често нямат необходимите познания, а технологиите се развиват с главоломна скорост. Ето
скоро четох материал, който казва, че вече споделянето на торрент информация ще става не с елементи от файлове, а с магнитни ленти, т.е. достъп до нова система, която е още по-съвършенствена от системата на BitTorrent. Тук цитирам някакви международни актове. Както ви казах, технологията, светът, в който живеем, се променя бързо и технологията се променя, бизнес моделите също. Това е цитат на Нели Крус, вице-президент на Европейската комисия, която говорим за цифрови технологии. Нейният апел е да се международната общност да се обедини към създаване на международни актове, които да покриват и да дават една по-висока закрила на правата на интелектуална собственост, на авторските права, сродните права в държавите членки. Тук се правят опити за обединяването на авторско-правни опити в различните държави, но трябва да се отчете и факта, че има силно противодействие от, на принципа за свобода на изразяване в интернет, който е също основен принцип. Така че, знаете, много хора са против това да бъдат ограничавани в интернет, да има една голяма свобода на изразяване. Така че тези усилия за хармонизиране, за налагане на рестрикции срещат също един силен отход. И е много важно да се намери финния баланс между тези две категории. Като съответно, тук съм цитирал и няколко други примери за международни актове. Това е така нареченият акта или търговско споразумение за борба с фалшифицирането, което обаче не се случи, защото беше бламирано точно от европейското недоволство, от масовите граждански протести, ограниченията, които налагат. Също така с него се налагаха привременни мерки, които не можеха да бъдат обжалвани по съдебен ред, така че това не се работи. Бернската конвенция е един от най-старите актове в областта на интелектуална собственост, с това са за литературни и художествени произведения, още 1886 година. Тук съм цитирал още няколко международни акта. Римската конвенция за защита на изпълнители и продуценти. България се е присъединила в 1995 година. Цитирал съм също така някакво съвремени акта за областта на интелектуалната собственост и IT технологиите. Това е договор за авторско право, това е наречен етап. България е член от 2001 година. Договор за изпълнение и звук, когато си предист, който влиза в 2002 година. Европейските директиви, цитирал съм две основни директиви. Копирайт директива 2001-29, която се отнася за правото на ползване на интелектуална собственост в интернет. И съответно доклад относно перспективите пред авторски права в Европейския съюз, който е приет от Европейския парламент и който категорично определя предлагането на сайтове и на съдържание без съгласието на авторите ми, обменят peer-to-peer като незаконни нарушаващи правата на създателите. И на финала съм цитирал и договор от Пекин, който от това да време се разшумя много около него. Това е едно споразумение, което България подписа, без така да има достатъчно така обсъждане или обществеността. С него се цели също така легализиране или установяване на рамката за свободно ползване на произведение и докъде е тази рамка, като се засилва защитата, която се предоставя на авторите. Тук съм цитирал също така представител на Министерство на културата Георги Дамянов от предаването по BTV. Той казва, че с договор от Пекин се създават права, а не се ограничават. И това са правата на авторите, на създателите на произведения, на артистите, на изпълнителите на музикални произведения. От друга страна пък и Димитър Ганчев, който е представител на интернет достатъчно, който неговата теза, че винаги трябва да бъде на штрек, когато се въвежда нещо ново в тази много чувствителна материя, защото най-малките изменения в нея много често водят до значими изменения. И в финал мога да кажа само, че Пекинският договор още не е влязъл в сила, той е подписан от България, но не е ратифициран. Знаете, колегите, които са юристи, че ратификацията е процеса на минаване през Народно събрание, одобрение от парламента. Все още не е минал през одобрение от парламента, за сега е одобрен само от една единствена държава, от Сирия. Изискване в него е, че той ще влезе в сила, когато бъде ратифициран поне от 30 държави. Така че това е нещо, което времето ще каже, дали може би трябва да има широко обществено обсъждане, убеждаване на хората, дали и доколко тези мерки са подходящи и пропорционални, така че да бъдат балансирани и към авторите, и към лицата, които
чиято защита или които желаят да ползват информация от интернет за некомерциални цели. С което приключих моето изложение. Благодаря ви. Ако имате въпроси, може да задавате сега. Може да ставите вам. Има ли България осъдна? Ами, значи, както ви казах, за Мунда е един от най-старите сайтове за споделяне на торрент информация, щом там няма осъдително решение, още на района са, т.е. първа инстанция. Просто за момента няма осъдено тази система. Може да? За собствениците на сайта. Ами, обикновено смята, че по-голямото престъпление е този, който е предоставил голям обем от информация. Обикновено частните юзери или потребители имат свалят даунлоудата под много по-малко информация, отколкото управители или собственика на голяма компания. Така че, щом за него няма по аргумент на противното или за по-малкото, няма как да има. Ето тук съм донесъл също малко медийни материали. Ако някой иска се във връзка с пиратството, се дава труд да търся във връзка с исторически данни за споделянето на файлове, във връзка с рекламата, от която печелят. Много често тракерите и системите печелят не толкова от... Понеже знаете, че е безплатна тази дейност, всеки от нас се сваля понякога за собствено ползване информация, но всъщност печалът идва от рекламата, която се извършва и на която някакви цитират големи суми, над 30 000 на месец или на седмица, зависимост от рамка, която се реализира. Така че може да разгледате. Ако се интересувате специално за специални съдебни решения в този насок, мога да потърся и да се чуя. Други въпроси? Всъщност, в правно-информационните системи, тези съдебни решения, които излизат като практика във връзка с използване на торрент тракери, всъщност, поне по моето впечатление е такова, че почти всички са свързани не с престъпленията, които загледахме в момента, а с престъпления, които се отнасят към държането на порно съдържание. Mm-hmm. Точно така. Всъщност, до тук сме стигнали. Не с изпълнително действие за свалянето на информация, а по-скоро с факта, че определени категории са незаконни. Да кажем, за педофили имаше решение, които се хванат, детска порнография. В този случай да, има, но той е по-скоро като съдържание на продукта, а не като процес, който се случва. Т.е. България все още мога да кажа, че това е доста в неразвит вид и като правна материя, и като юриспруденция. Т.е. други случаи има просто по-лесно да има по-лесно процес на доказване, че нещо се случи. И е по-добре регламентирано какво всъщност не е. И за това се случва. От една страна най-вероятно това е проблема. От друга страна очевидно, че в очите на обвинителната институция, на прокуратурата, това е по-тежкото престъпление. Т.е. по-лесно да се оточиш върху педофилията, борба с педофилията, държането на порно съдържание, отколкото върху това дали някой държи на компютъра си парче на синки или ред. Все пак и обществената опасност е малко по-различна, поне вътре в нас все още. Да. Okay.